български боец, въобще като цяло във всички спортове, смесени бойни изкуства, тай, кик, муай, без ММА, нали така, господин Колев? ММА не е спорт. И понеже стана дума за ММА, лично президента на федерацията, на конфедерацията кикбокс и муай тай, Боян Колев ще връчи наградата, треньор на Владо Вълев е Станислав Бърчеванов. Заповядайте да получите.